Това е първо послание на апостол Йоан, 5 глава 20 стих. Знаем още, че Божият син е дошъл и ни е дал разум да познаваме истинния Бог. И ние сме в истиния, сиреч в Сина му Исуса Христа. Това е истинският Бог и вечен живот. Амин, драги брати и сестри. Значи днес темата е за умът, разумът, познаването на Бога. Значи познаването на Бога, това, което ви направо впечатление, сега доста често го споменавам. И така се опитвам да бъде център на моето говорене, когато говоря за Господа. Спомнете си стихът, който е записан, думите, в който са записани думите на Господ Исус Христос. И това е вечен живот да познае Тебе, един истинен Бог и Исус Христа, който си изпратил. Това е вечен живот да познае Тебе, да познаем Отец, да познаем Исус. Тук второто послание на апостол Йоан, 5 глава 20 се казва също нещо. Това е истинският Бог и вечен живот. Знаем още, че Божият син е дошъл и ни е дал разум да познаваме истинния Бог. И ние сме в истиния Сина му Исуса Христа. Дошъл е и ни е дал разум да познаваме Бога. Значи, в същото послание на апостол Йоан, само че не второто, в първото послание, точно така, първото послание това. Първото послание се казва, че вие сте помазани от святия и знаете всичко. Казва се, че това помазание, което сме приели от Бога, то ни учи на всяко нещо и то е истинско неможливо. С това няма нужда да ни учи някой. И накрая в посланието се казва, че ни е дал и разум да познаваме истинния Бог. И ние сме в истинния сиреч Сина му Исуса Христа. Това е истинският Бог и вечен живот. Сега, какво иска да ни каже апостол Йоан в това послание? Тоест Господ на нас ни казва, че с това слово. Че познаването на Бога е преко свързано с знание. Знанието за Него. Значи да познаваш Бога, първо Бог ти дава помазанието да познаваш Бога. Имаш тази способност от Бога да го познаваш и е дал разум също така да го познаваме. Сега ние много често говорим за много неща се проповядат. Лично аз много проповеди съм слушал хора, но сега няма значение. И на много малко места съм слушал проповедниците да говорят за ума и за разума. С умът. Но малцина са тези от нас, които обръщат внимание на това, което пише Словото относно умът на човека. Относно умът на вярващия човек. И както забелязвате, сега ще видите по-натам колко работи Господно Слово говори относно умът и разум. Ако искаме да познаваме Бога, и то е добре да го познаваме, защото това е истинският живот. Ако ние не успеем да познаваме Бога на тази земя, твърде възможно да не сме с Господа горе на небето. Да кажа това нещо. Ще стигнем и до там. И до този стих. Значи какво искаме? Искаме помазание от Бога. Това помазание, което Господ е дал на християните, към които отправя това първо послание на апостол Йоан. Те са получили от Бога помазание, което получили на всяко нещо. И са познали Бога чрез това помазание. И разум им е дал. Първият съвет от мен към вас и към мен самия, разбира се, да искаме от Господа да даде това помазание, за което е написано тук. Тогава, когато Господ на нас даде това помазание, ние ще познаем Бога и ще бъдем, бих казал, в една много голяма безопасност. Защото тук добре се слуша, ама като свърши службата си излезе, много работи ги събрава. Влезе от тук, от там излезе, така говорят хората от света. Човек го забрави след малко. Обаче, ако сме получили помазанието от Бога, който получи на всяко нещо, тогава това, което си чул, има голяма вероятност да остане в тебе. И че вярата, която Господният Дух ти дава в тебе, който е Духа на Бога, да се свърши това, което си чул с вярата в Бога и да остане в тебе, да произвежда да даде плод в тебе. И също така да искаме разумът, който Господ е дал на тези християни. Защото пише, че Господ ни е дал разум да познаваме Бога. Разум. Тоест, не може, значи ние с сърцето вярваме и с уста изповядваме и се спасяваме, с сърце вярваме и се оправдаваме, но не трябва да забравяме разума на човек. Защото в Господ е всички разум, всичката мъдрост, с разум е утвърдил небето и земята, всичко това го е създал. Ние сме създали по него в образ и подобие. Сега нека да погледнем какво става с хората, които отказват да познаят Бога. Значи, конкретно си говори, значи това отказване да познаване на Бога е свързано с разума на човека. В Римляни, 1 глава, 28 стих. Римляни, 1 глава, 28 стих. И понеже отказаха да познаят Бога, Бог ги предаде на развратен ум,
да вършат това, което не е прилично. Хората изражено време. Понеже отказаха да познаят Бога. Една много голяма опасност за всеки един човек, който чува за Господа. Отказва да познае Бога. Той е човек. Господ го предава неразвратен ум. Значи този развратен ум може по много начин да се проявява. Развратен от него подейства човек. Значи тук са описани изпълнени с всякакъв вид неправда, нечестие, лакомство, омраза, пълни с завист, убийство, крамола, измама и злоба, шепотници, клеветници, богоненавистници, нахални, горделиви, самохвалци, измислители на злини, непокорни на родителите си, безразсъдни, вероломни, безсемейна обич, немилостиви, които при все, че знаят Божията била присъда, че те, които вършат такива работи, заслужават да вършат. Не само ги вършат, но доброто ние, които ги вършат. Това е Римляни. Първа глава от 28 стих до 32. Нека погледнем сега в Ефесяните какво се казва. Ефесяни, 4 глава, 17 стих. Малко по-бързо ще действам, защото малко време става. 7, 4, 17. Да. Ефесяни, 4 глава, 17 стих и 18 стих. Впроче, това казвам, да се явява в Господа, да не се обхождате вече, както се обхождате езично на своя суетен ум. Значи, когато има човек суетен ум, се обхожда като езичници. Ние сме от езически племена. Не сме упорт евреи. Така че нека това да го знаем. Суетният ум води до недобро обхождане пред Бога. Суетен ум. Помрачени в разума и странни на живота от Бога, поради невежеството, което е в тях, и поради закоравяването на сърцето им. Помрачени в разума. Хора, които не могат, не са способни да разсъждават и да мислят. Странни от живота от Бога, понеже не са приели Бога и не го следват. Поради невежеството, което е в тях. Значи, невежеството, вижте до какво води. Това обяснението всичко това, което става с тях. Невежеството, което е в тях. Един човек, когато е невежест, когато няма знание, той върши глупости, той върши нередни неща. Защо? Защото самото си раждане, човека се ражда в грях. И грехът е този, който води човека да върши нередни неща пред Бога. Не обърне на Бога неща. Как човек ще разбере, че това, което прави, не е по Бога? Ами като някой го научи на това нещо. Не може сами по себе си да се научим. Господ така направил, че родителите да обучават децата си. Ако вярващите хора, тези, които не са вярващи, да учат от вярващ човек. Има първоначало. Има начало на всички тия Божии действия към хората. Не може човек сам на себе си да го оставиш едната. Ако оставите само на себе си без възпитание, той ще избере да върши зло, ще избере да върши грях, защото греха е роден от него. Той се ражда в него. В този грях се ражда. Значи виждате, че невежеството е една от причините тези хора да бъдат облечени в разума. Като следствието са приели Господа. И също така има следствие поради закоравяването на сърцето им. Значи закоравено сърцето им, затова са и помрачени в разума. Които изгубили чувство, са се предали на съдострастие да вършат ненаситно всякаква нечистота. Нека да погледнем по-натам. В 22 стих, същата глава. Това вече е към вярващите хора, се обръща апостол. Да съблечете според по-предишното си поведение стария човек, който тлее по измамителните страсти, за да се обновите в духа на своя ум. Ето вижте контраста. Той казва тези, които не са преди Бога, помрачените в разума на последните в ума какво правят. И след това казва за вярващите. Да се обновите в духа на своя ум. И няма нищо чудно в това, защото ако умът на човек е насочен към Божите неща и човек предава своя ум на Божите работи, да се опитва да ги следва, първо да ги разбере, да ги следва, явно има дух, който му действа в тази насока. Тук пише духа на своя ум. Не е казано Святи Дух. Но ние като духовни хора бихме предположили с голяма вероятност, че това е точно едно от действия на Святи Дух в човека. Няма директно обяснение. На друго место се казва други работи, но като свършите по смисъл, да той да се стига. Има духа на своя ум. И затова, ако имате такива живи примери пред вас или спомняте някои вярващи хора, които сте виждали, да са вършили нередни работи, пише нечистота, неприлични неща и хора вярващи, но
Нека да го знаем, че един християнин трябва умът му да следва Господните пътища. И тогава той няма да върши нищо неправилно, няма да бъде помрачен, няма да върши наредни работи, които са срамотни, които са неприлични. Неприлично, приема да правиш скандал. Когато всичко е в тишина, събрано пред Бога, правиш неприлични работи. Защо? Защото човек не помисли първо това, което иска да го каже, дали има добра полза. 24 глава. И да се облечете новия човек, създаден по образа на Бога, в правда и святост на истината. Да се облечете в новия човек, създаден по Бога. Значи вижте тук апостол как хубаво обещава хората, вярващите, да внимават с отхождането, да внимават в ума си и да се облечете в новия човек, който е даден от Бога. Защо? Защото без този нов човек нищо не сме да кажем. Отиваме в Коринтини. 2 Коринтини. Назад ще се върнем. 2 Коринтини, 4 глава, 4 стих. За тия невярващите, чието ум Богът на този свят е засветлил, за да ги не озари светлината от славното благовестие на Христа, който е образ на Бога. Ето за невярващите хора, какво става сега? Техният ум и Богът на този свят, това Сатана, дявол, е заслепен от него. Значи на невярващите хора, умът е заслепен от Сатана. Защо? За да не ги озари светлината на славното благовестие, за да могат да разберат благовестието на Бога. Но пак пише, чието ум Богът на този свят е заслепил. Значи, пак не пише с нещо друго. Казва умът на невярващ човек, умът е заслепен. На друго место казва ловени примката на дявола, живи ловени и така нататък. Така че вижте колко голямо внимание Господ обръща на умът на човека. Значи дявол какво прави? Дявол се опитва да пипне точно тази част на човека, чрез която човек може да дотикне на Господ, да го познава и да го следва. Затова им заспява умовете. Следствието е ясно. Предадени неразврат, защото един човек, който има заспен, той отказва да познае Бога. И, знаете, Словото какво пише? След като човек отказва да познае Бога, бива предаден да върши много нередни работи. Нека погледнем сега в Ефесяни 5:17. Моята малката Библия мога да ви кажа страниците, обаче всеки е с различна Библия и няма да може толкова да ви видите. Така, Ефесяни 5:17. Затова не бивайте несмислени, но проумявайте, що е Господната воля. Ето, това е пак обръщане към вярващи хора. Не бивайте несмислени, но проумявайте, що е Господната воля. Тоест, какво казва сега? Мислете, разсъждавайте. И като разсъждавате и мислите, ще разберете каква е Божията воля. Мислено разсъждава. Не бивайте несмислени. Някой от нас казват, аз следвам Господ как ме води. В същия момент, този човек да казва, че Господ как го води, върши нередни работи. Приказва неверни неща. Господ как го води? Кой Господ го води? Святия Дух не е. Святия Господ не е това. Защото тук пише. Затова не бивайте несмислени. Значи един човек, когато казва, че Господ го води и е несмислен в този момент, няма здрави мисли в главата си и прави нередни работи, не го води Господ. Или неговата плът сам себе си се води и се заблуждава, че Господ го води, или е дявол. Ако го води дявол, още по-лошо, защото дявол иска да го убие и да го прати в ада. Това иска дявол. Ако ние по себе си се заводиме, пак е лошо, защото се закоряваме пред Бога и сме непокорени от Господа, малко ще ни какво ни чака. За тези, които са непокорни.